Момчета, кеп имате ли? Имате ли? Добре. Не е проблем, аз ще я изкарам. Белка. Ама тъй като гледам как я дигнах. Да, малка бяла. Кое? Значи някой голяма се е завъртяла. Да, аз имам една, тя беше някъде над 60 санта при месец и нещо, ама от тогава не съм идвал тя поне се фофа.